Здравейте и добре дошли. Днес ще направя едно доста интересно видео, което е свързано с едно от последните проучвания, които успях да прочета в последните няколко дни. И по-конкретно ще си поговорим за една изключително важна тема, а именно причините за развитие на рак, ролята на вирусите в развитието на раковите заболявания, както и какви са последните изследвания и методи за лечение на това заболяване. За целта обаче, за да съставя този видеоматериал, ще ви представя научните заключения на професор Ангъс Далглиш, който е доста известен онколог и изследовател в сфера. И по този начин ще ви помогна да разберете по-добре тези въпроси като цяло тази идея, но преди да започна с видеото, бих искал да направя едно включване в самото начало и да обясня кой е професора. Професор Ангъс Далглиш е изключително известен и признат онколог и изследовател, който практикува в Обединеното кралство. Той е член на Кралския колеж на лекарите в Обединеното кралство и на Австралия, както и на Кралския колеж на патолозите, както и на Академията на медицинските науки. В момента професор Далглиш заема позицията на професор по онкология в Медицинския университет Сейнт Джордж в Лондон и работи като специалист онколог, или както тук се казва в Великобритания, консултант, който е специализиран специално в дългосрочното лечение на рак и малигнени формации. Самият професор Далглиш е широко признат за своя принос в установяването, разбирането и проучването на причините за развитие на рак и на ракови заболявания и формации, включително ролята на вирусите в развитието на раковите заболявания и разработването на иновативни форми за терапия. Неговите изследвания са основно фокусирани върху възпалителните процеси, имунната система и как тези фактори взаимодействат между си в контекста на рак. И така да споменем, че ракът се характеризира с един неконтролируем растеж и диференциация на клетките, които избягват нормалните регулаторни механизми. Важно е също така да разберем, че определени вируси, включително ретровируси, могат да предизвикват рак чрез причиняване на хронично възпаление и съответно интеракции или намеса в нормалната клетъчна регулация в организма. Множество изследвания показват, че ракът обикновено е резултат от поредица от мутации. Вирусите като HPV или Human Papilloma Virus, още наричан на български човешки папилома вирус, и хепатитните вируси играят ключова роля в развитието на някои видове рак. Имунната система също така играе съществена роля в борбата с рака, както бих споменал, че хроничното възпаление и имунната супресия са централни за развитието на рак. Интересни изследвания са върху така наречената ваксина BCG или BCG и бактерията Mycobacterium, която специалистите предполагат, че те могат да бъдат полезни за усилване на имунния отговор срещу рак. Епидемиологични данни обаче, много важни, показват, че хората, които са вакцинирани с BCG в детството, имат много по-ниска честота и много по-нисък риск от развитие на рак и сърдечни заболявания в по-късен етап от живота. Разглеждането на сравнително иновативни, нетоксични методи за лечение, включително използването на топлинно обработени бактерии за модулиране на имунната система, предлага изключително обещаващи перспективи и резултати за успешно лечение и терапия на рак. Дискусията, която успях да наблюдавам, която беше в продължение на часове, но в момента буквално синтезирам, подчерта изключително голямата важност на изследванията, които се провеждат в сферата на онкологията за разбирането на механизмите, по които дадено раково заболяване се развива на практика, защото когато механизмът за развитие на раковото заболяване е ясен, тогава може да се намери и алтернативно или бързо лечение и метод, по който това нещо да спре още в зародиш. Също така се прави едно голямо проучване и разбиране на механизмите, при които и по-скоро по които възпалението и имунният отговор влияят на развитието на рак и се разглежда едно широко въздействие върху здравеопазването в световен мащаб, особено потенциала на имунологичните подходи за намаляване на честотата на рак и успешното лечение. Благодаря ви за вниманието, надявам се информацията да ви била полезна. В този ход и ред на мисли, моля харесайте видеото, абонирайте се за канала и ударете звънчето за повече интересни медицински видеа. До скоро!